Днес в дискусия за здраве ще си говорим за здравословното хранене и за пробиотиците. За разговор по темата сме поканили професор Йонко Мермерски и доктор Светлозар Сардовски. Останете с дискусия за здраве. Здравейте, добре дошли в нашото студио. Здравейте, госпожа Скринска. Радваме се да ви гостуваме и честито ново шоу. Благодаря от сърце. Благодаря ви. Искам да ви попитам сега, изключително модерно, хранителните режими, да сме финни, слаби, фастинг, как се отразява това на здравето на младите хора и не само младите, всички, които прибягват до този тип начин на живота? Аз ли да? Доктор Сардовски, нека да започнем с вас. По принцип, ако го спазват, се отразяват добре. Ако не го спазват, не се отразяват добре. Хранителният начин, аз предлагам да кажа едно нещо глобално, като макроекономистите да почнат от глобалната. За да видите за какъв проблем става въпрос. 64-та година средствата за здравеопазване в България са 350 милиона. Социализъм е тогава. Смъртността е 8 на 1000 души умират. 2000-та година се конституира здравната каса с 1 милиард вече обществени средства и 500 милиона от държавата. Смъртността, знаете ли на къде отива? Надолу ли нагоре? Ще ви кажа. 12 вече на 1000 с 50% отгоре. Последната година бюджета за здравеопазване е 8 милиарда, като има още около 5 милиарда кеш официален и още един неофициален, да кажем. Значи 14 милиарда смъртността не само, че не пада, а се дигнат двойно. От 864-та година на 16-17 на 1000 умират. Продължителността на живота спрямо 64-та година е 70 малко над средната. Миналата година по време на COVID беше към 71,2. Сега се качва, заради COVID, да кажем. И тя се качва предимно за сметка на продължителността на живота, се покачва на жените, на мъжете не мърда. Т.е. за 60 години развитие и 14 пъти ли се пада повече средства, като махнем инфлацията от 350 милиона на 13 милиарда, 10 пъти повече средства, смъртността не само, че не пада, а двойно се дигна в България. Съотнесено е 4 пъти повече пари се харчат на глава от населението, да. С какво си обяснявате тази тенденция? Какви си изводите? Най-лесното е да кажем, че социалистическото здравеопазване било по-добро от сегашното. Не. Така, не. Като възможност. Като възможност. Правилно, не. Другото е да кажем, че сега даваме парите да ни сбиват. И това не е верно. Не. Истината е, че ролята на медицинските грижи за здравето на човека е най-маловажна. Въпреки, че отиват най-много средства от здравеопазването за медицински грижи, чрез процедури, хирургия, лекарства. А най-важното, което е най-евтино, е спазването здравословен начин на живот, т.е. моделите най-вече на хранене, което е толкова евтино, че не работи, защото няма бизнес, него не се изкарат пари. То даже, е парадокс. Значи колегата и открадна не остана за мен нищо да кажа, но наистина по-важното е в превенцията, отколкото вече в тежката артилерия. Да, едното се занимава да лекуваме. Превенция на заболяванията, не изисква никакви средства, спазва това само на начин. За вас е по-добре, защото при вас идват с вече за по-тежката артилерия, а пък всъщност по-лесното и по-ефтиното. Обаче парадоксално 99% от средствата отиват за технологично развитата медицината, която е неефективна, както разбрахме, а 2% отиват за превенция, която трябва обратно. Тя е технологична, тя е по-добра, много по-добра от преди, обаче тъй като отиде тежък случай, като дойде един автомобил на 500 000 км, ти няма как да го сгубиш обратно. Аз не казвам, значи страхотна медицината, сегашна технологична, но е неефективна. Допускаме счупването на хората. Да. Тоест, съвременната философия за съвременното здравеопазване трябва да е елементарна.